Ако гризачите не спират да ви унищожават растенията, ето го вашето решение. Нашата мрежа против гризачи. Ето. Така изглежда, когато е отворена. Сплескана е 14 см, отворена е 28. Мрежата е UV стабилизирана, не изгаря от слънцето, пази от зайци, сърни и други натрапници. Предлага се на цели ролки, както и на парчета, колкото килограма кажете. Тази ролка се продава на килограм, цялата ролка е около 11-12 кг, всяка е различна, а в 1 кг има около 11 метра. Смятате колко метра ви трябват, режем и ви пращаме. Като имате в предвид, че за дръвче ще ви трябват 60 или 80 см там някъде. Ето е как изглежда. Ето тук влиза дръвчето и няма от какво да се притеснявате вече. За повече информация може да се обадите на телефон 038 454 725.